Живеем в 21 век и предполагам, че трябва да сте свикнали с хората. Като казвам хората, имам предвид не самите хора, а техните обичаи и интереси. Но всъщност, възможно ли да се раждат мистериозни хора, като човекът котка, например? А ако този израз ви се е сторил прекалено фантастичен, то в този видеоклип, приятели, ще ви представя какъв мистериозен човек се е родил в Китай. Аз съм Айхан Фая, приятели. Ако накрая на този видеоклип сметнете, че този видеоклип ви е бил образователен, ценен и информативен, бих се радвал на един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Бих ви бил благодарен от цялото сърце. А сега ви желая приятно гледане, приятели. В това видео ще научите някои удивителни теории, свързани с извънземния живот, но преди да започна моя разказ ви предлагам една история, която доказва, че необичайните и объркващи явления се случват и на нашата планета, понякога точно до нас. На много от тези случаи обичат да приписват мистичен характер или участие в земните дела на извънземна цивилизация, особено ако учените не могат да предложат разумно обяснение на феномена, но наистина ли така? Нека да го разберем. Китай е държавата с най-голямото население в света. Повече от над 1 милиард души живеят на територията на тази страна, но само един жител, или по-скоро млад жител на Китай, привлече първо вниманието на своите учители, а след това и на журналистите. И всичко заради необичайният си външен вид. Всички често чуваме или четем за необичайни деца, които по един или друг начин озадачават учените. Синьоки и светлокоси, родени в Африка, или деца, които внезапно са проговорили на език, непознат за никого в семейството им. Същото се е случило и с това момче от Китай. Очите му са позволявали да вижда ясно като котките, а също и да вижда в тъмното. Историята започва в малко село в северен Китай. От ранна детска възраст бащата на момчето на име Нонг се е притеснявал, че очите на сина му не са кафяви, както на повечето китайци, а зелено-жълти, като на котките. Впоследствие очите на момчето са станали сини, но никой от неговите родители и дори предци не са имали подобен цвят на очите. Детето е било показано на лекарите, но те са уверили, че зрението на момчето е в идеално състояние и странният цвят на очите не представлява опасност. Лекарите не са могли да обяснят аномалията. Учителите на момчето многократно са забелязали, че Нонг често има главоболия и да играе дълго време или дори просто да е на слънце е мъчително за него. Нонг често е присвивал очи от честото излагане на ярко слънце. Скоро е започнал да ослепява. Оплашените родители отново завели момчето при специалисти, които го диагностицирали с вродена патология, наречена левкодермия. Една от проявите на това заболяване е липсата на защитен пигмент в ретината, който повишава чувствителността към светлината. Един от учителите на момчето се е поинтересувал дали Нонг с такава чувствителност към светлината може да вижда добре в тъмното. И наистина момчето признало, че вижда перфектно в тъмното и не веднъж се е забавлявал да лови през нощта пепероди без фенери или други източници на светлина. Статия на момчето, публикувана в местен вестник, е привлякло вниманието на журналисти от Пекин, които специално пътували до другият край на страната, за да проверят истинността на тази история. По време на теста момчето показало, че може без никакви затруднения да чете, пише и играе карти в напълно тъмна стая. Освен това, когато в стаята се появи източник на светлина, очите на момчето започнали да го отразяват като на котка. Нонг бил наречен нов вид човек или момчето котка. Историята му е популярна не само в Китай, но и в целия свят. Учените все още не могат да се споразумеят дали феноменът на котешките очи на момче е проява на генетична мутация или е еволюционна стъпка към нов вид човек. Хипотезата на панспермията. Но какво е новият вид човек и как изобщо може да се зароди живот на Земята? Може би хипотезата за панспермията ще помогне да се отговори на този въпрос. Хипотезата за панспермията предполага, че ако друг живот наистина съществува в Вселената, тогава може би ключовите елементи и ресурси, които са били необходими за развитието на живота на Земята, първоначално са били получени от космоса. Тя е тясно свързана с парадокса на Ферми, който поставя под въпрос защо извънземните, ако предполагат, че те също не са сами в Вселената. Те са влезли в контакт с нас. Също така хипотезата е била свързана с уравнението на Дрейк, който оценява колко гъсто населена от извънземния е нашата галактика. Тази хипотеза се основава на предположението, че микроскопичните форми на живот могат да оцелеят след въздействието на условията в космоса. Веднъж попаднали в космоса, такива организми са в неактивна форма за дълго време, докато не стигнат до друга планета. Ако се озоват в подходящи условия, жизнената
дейност може да се възобнови, резултатът от което ще бъде размножаването и появата на нови форми на организми. Тази теория привлича вниманието на научната общност едва през последните 200 години. Самият Стивън Хокинг е заявил, че като цяло тази хипотеза има право на съществуване. Важно е да се отбележи, че десетилетия експерименти са ни показвали, че не е необходимо космосът да бъде свободен от всякакъв живот. Някои организми, за които вече знаем, могат да оцеляват при екстремни температури, липса на кислород и високи нива на радиация. Смята се, че панспермията може да бъде два вида – случайна и насочена. Първата предпочита, че така наречените семена на живота са попаднали на нашата планета случайно, докато втората твърди, че те са били умишлено донесени на Земята от извънземна раса. В коя от тях да вярвате повече? Вие решавате. Между другото, въз основа на хипотезата на панспермията се ражда понятието техногенна панспермия. Учените се опасяват, че с космическите кораби, изпратени до други космически обекти, можем да донесем там земни микроорганизми, които ще унищожат местната биосфера, предотвратявайки нейното изследване. Но съществуват ли изобщо други хуманоидни форми на живот в Вселената, като се има предвид съществуването на безброй звезди, планети и галактики в Вселената? Почти сигурно е, че живот съществува и другаде в космоса, но досега не сме попадали на никакви доказателства за това. Парадоксът на Ферми, предполагаемата от учените възраст на Вселената, както и приблизителните изчисления на звездите и планетите в нея, предполага, че животът в космоса трябва да е разнообразен. В случай, разбира се, че ако Земята не е уникална, но не може да се пренебрегва известният парадокс на Ферми. Същността му се крие във въпроса: ако животът съществува в Вселената и не е единичен, тогава къде са всички? Нашето Слънце, по стандартите на Вселената, е много млада и доста обикновена звезда в космоса. В допълнение към Слънцето има милиарди други подобни звезди, които освен това са на много милиарди години по-стари. Поне някои от галактиките с такива звезди трябва да имат планети като нашата Земя и трябва да бъдат обитавани от разумни жители. Като се има предвид различната възраст на галактиките, може да се предположи, че поне някои от тях вече са освоили междузвездното пътуване. Дори подобни пътувания да им отнемат много време, поне някои от тях трябва да са започнали преди милиони и дори милиарди години. И така, къде са всички? Лично мое мнение е, че галактиките все още са много далеч една от друга, т.е. на хиляди светлинни години, така че може би все още са на път. Хипотезата за зоологическата градина. Според тази теория, по-напредналите извънземни цивилизации просто игнорират Земята и опита на нейните жители да осъществят контакт. За тях нашата планета не е нищо повече от резерват, в който за забавление позволяват на живота да се развива и еволюира без външна намеса. Може би те ни наблюдават и дори ни изучават, но остават невидими за нас. Може би точно това в бъдеще ще правят и хората с други планети, обитавани от по-слаба развита форма на живот. Завоеватели или равнодушни минувачи. Разбира се, не можем да знаем как ще изглежда животът на друга планета, но можем да направим предположения въз основа на научни факти. Да вземем например нас, хората. Как обикновено се държим, когато открием нова Земя? Вярно е, срещаме и улавяме непознати досега хора. Когато Христофор Колумб е открил Америка, това не е завършило добре за местното население. Като цяло, по-голямата част от историята на откриването на нови земи завършва с завоевания, колонизация и завладяване на местните ресурси. Така че ако Земята бъде открита от цивилизация по-напреднала от човечеството, няма да е добре за нас. От друга страна, извънземните, които ще ни открият, трябва да разполагат с технологията за междузвездно пътуване, което означава, че са значително по-напред от нас в развитието. Има вероятност, че такава примитивна цивилизация като нашата няма да ги интересува изобщо. Нил Деграс Тейсън е илюстрирал тази ситуация с примера на земен червей. Минавайки покрай него, едва ли се чудите дали той ще може да мисли за нещо. Малко вероятно е да се опитате да общувате с него. Съвършен човек. Можем обаче да погледнем ситуацията с червея от друга страна. Какво ако след няколко стотин години човечеството ще стане толкова технологично напреднало, че самите ние вече няма да се интересуваме от по-примитивни форми на живот от други планети? Подобен сценарий не е толкова малко вероятен, колкото изглежда. Достатъчно е само да се оцени темпът на технологичния процес на Земята от началото на индустриалната революция. Често само 3 поколения делят хората, които не са имали електроуреди, и нас, които гледаме това видео в момента онлайн. Какво ще правим, ако се срещнем някъде в космоса с по-примитивна форма на живот?
Хипотеза за уникалната Земя. Не е нужно да се изключва и вероятността, че сме една от малкото или дори единствената планета с разумни жители. Тази теория е формулирана под името хипотезата на уникалната Земя. Тя предполага, че произходът на живота на Земята е такава случайна комбинация от уникални геоложки, астрофизични и други явления, че това едва ли може да се повтори някъде другаде във Вселената, така че може би всъщност сме сами във Вселената. Животът на Венера. Съществуват обаче и други теории, които твърдят обратното. Например, съществува вероятност за живот на планетата Венера, най-вероятно под формата на бактерии или подобни на тях организми, но все пак това е живот. Любопитно е, че този живот може да живее не на повърхността, където температурата достига 460 градуса по Целзий, а в облаците в самата атмосфера на планината. VG1991. На 6 ноември 1991 година астрономът Джеймс Скоти е открил странния обект, известен сега като VG1991. Обект с размери около 10 метра, с необичайна скорост на въртене, с променлив блясък и аномална за размера си скорост, се е приближавал направо към Земята. Между другото, това космическо тяло, наречено VG1991, вече се е приближавало към Земята през 1975 година. Откритият от Скоти обект има почти идентична орбита с Земята, което е крайно неетично за всеки астероид или друг скален фрагмент. Освен това, по време на наблюдаването на обекта и несистематични промени в неговата яркост са отбелязали повече от веднъж. Знаехте ли за това момче от Китай? За тези теории за космоса? Във вашето обкръжение има ли странни хора? Или по-точно странни за вас хора? Бих се радвал да чуя вашите коментари долу под видеоклипа. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, бих се радвал на едно споделяне в социалните мрежи. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!